Уважаеми зрители, в следващите минути ще говорим за предложенията на политическа партия Атака за промени в изборния кодекс и как да се спре престъпната тема, когато се купуват депутати от една парламентарна група, друга парламентарна група. И съответно най-наболелия проблем, когато парите на тези депутати пътуват с тях. По темата гостуването е юрист от политическа партия Атака Марио Пунчев. Добро утро. Добро утро. Господин Пунчев, откъде наистина идва проблема с купуването на депутати? Защо този проблем през тези години до сега не е решен? Както знаете, вчера трябваше да се проведат консултации в парламента по покана на управляващите между парламентарно представените партии и да се дискутират най-новите промени в изборния кодекс. Тези консултации обаче не се състояха и сега ще изясним на зрителите защо. От страна на политическа партия Атака беше поставен един въпрос, който тормози обществото и парламента отдавна. Това е, образно казано, купуването на депутати. И ако ми позволите с няколко думи да поясним на драгите зрители, образно казано, къде е заровено кучето. Още в предишния 40-ти парламент, по времето на управлението на Тройната коалиция, заради няколкото парламентарни коалиции, Правната комисия на парламента при едно тълкователно решение, касаещо въпроса как да се разпределя държавната субсидия между партиите, съставляващи тези коалиции. Това помогна на тогавашния министър Орешарски да се справи с тогавашния проблем. Лошото е обаче, че на базата на това тълкователно решение, което, забележете, Правната комисия няма право да тълкува закони. Това право имат Върховния касационен съд и Конституционния съд. А да променя закони има право само парламент. Да. Така че тогава абсолютно неправомерно Правната комисия си позволи да даде едно тълкование, което се оказа много удобно на сегашните управляващи от ГЕРБ да го използват и чрез него да купуват депутати. За какво става въпрос? Депутата напуска своята парламентарна група, обявява се за независим, както направиха някои предатели от парламентарната група на Атака, пренасочва писменно, дава принадлежност, пренасочва принадлежността си към друга политическа сила и съответно парламента взема част при спадаща му се процентно от субсидията и му я дава. Абсолютно неправомерно. В Закона за политическите партии е записано: държавната субсидия се дава на политическата партия или на коалицията от партии. Никъде не е записано, че тя се дава на депутат или на който е друго лице, освен самата политическа сила. Но това умело беше използвано от ГЕРБ, купувайки депутати, подменяйки вота на хората, защото искам да ви кажа, че един Гьон Сурат от напусналите парламентарната група на Атака си е пренасочил субсидията към партия Евророма. И едва ли не излиза, че гласоподавателите на Атака, които са изпратили въпросната персона в парламента, са дали гласа си за Евророма, което сам разбирате, че е абсолютен нонсенс. Но това нещо се използва. Продължава да се прави, затова партия Атака настоя да се прекрати тази изключително порочна практика. Това е подмяна на вота на хората и злоупотреба с държавни пари. Но това съответно беше отказано. Каква е тази декларация, когато един народен представител принадлежи на друга парламентарна група? Какво представлява това? Не е ли също нарушение на закона? В смисъл... Ами това е нещо изключително витиевато. Сега аз не съм точно сигурен дали е нарушение на закона, но извинете, това е нарушение на, ако искате, не само на парламентарната практика, това е още веднъж да го кажем подмяна на вота на хората. Значи, депутатът е избран с една листа. Да. За него са гласували най-вече изключително привържениците и симпатизантите на дадена партия. И той изведнъж, оказвайки се депутат, решава, че вече ще принадлежи към друга политическа сила. Това е просто девиация, извращаване на самото понятие за демокрация. В момента има 24 независими народни представители в парламента. Колко от тях обаче наистина са влезли като независими в парламента? Нито един, нали така? Абсолютно нито един от тях. Всички тези независими депутати, де се вика, нека да ги кажеме,
Една немалка част от тях бяха депутати от „Атака“, другата част от „Ред, законност и справедливост“. От синята коалиция има един депутат, обявил се независим, и 2 или 3 ще ви излъжа от Движението за права и свободи. Така че нито един от тези депутати не си е сформирал инициативен комитет, както е по закон, и не се е представил пред избирателите си със своята физиономия, ама лично със своята, а не с буквичките на партията, която го издигнала, и по този начин да е влезнал в парламента. Ето това би било действително независим депутат. Да. Такъв, който защитава собствени смисъл, излиза със своя програма, със своето тълкование на решението на проблемите, а не за името на партията. Да, те са, де-факто, голямата си част от тези хора са така изключително били винаги анонимни личности, но са вървели напред с буквичките на своята партия. И хората са ги припознали като част от нея и затова те са влезнали в парламента, а не защото ги познава едва ли не цяла България. Или пък, че те са надарени с някакви необичайни извънредни качества. Как тогава ще се провеждат честни и демократични избори в България, докато тази практика продължава с гласуването на народни представители? Можем ли да говорим за истински избори? Той многократно го каза и лидера на партия „Атака“, господин Волен Сидеров, че при това положение, когато пред очите на обществото по един изключително арогантен начин се купуват депутати, то тогава няма смисъл да се правят и избори. Тъй като тези избори биват после опорочени именно чрез това купуване на депутати. Най-добре е да си седим и нищо да не правиме и този, който разполага с държавните пари, с тях да си пазарува депутати на кило, които, както виждате, тези тъй наречени независими депутати, техните гласове крепат парламентарното мнозинство и правителството на ГЕРБ. Без тях то, образно казано, отива на кино. Затова те упорито не желаят да премахнат тази порочна практика, съществуваща вече 6 или 7 години. По този начин те изграждат мнозинство, с което контролират вече политическия живот в България. Абсолютно. И все пак, ако предприемем, че тази практика бъде прекратена, трябва да се направят и други промени в самия изборен кодекс, защото нарушенията и манипулациите продължават самия изборен ден. Какво предлага политическа партия „Атака“ за промени, за самото гласуване в деня? Партия „Атака“ предложи някои много хубави неща и вече не знам колко пъти ги предлага, неколкократно, но за жалост нашия глас, както винаги, остава глас в пустиня. Те въобще даже не биват разглеждани в правната комисия на Народното събрание. Ами нещата са най-вече в две насоки можем да ги разделим. Технически и граждански контрол през различните фази на провеждане на изборите. Какво имам предвид по технически контрол? Партия „Атака“ предлага да се въведат в секционните избирателни комисии камери, които да записват нон-стоп изображението и видео, да кажем, на самата урна. Да се види, нали, кой какво пуска, кой какво не пуска и така нататък. Просто да има една видеобаза данни. Същевременно предлагаме нещо много просто. Да се монтира скенерче. Едно обикновено скенерче, което струва 80-90 лева във всяка секция. И всеки един избирател, който е дал гласа си, обработил по някакъв начин бюлетината си, да я прекара през този скенер. Така вече ще се натрупа една паралелна база данни във вид на снимки, която същевременно може да послужи после за контрол върху изборите. Да се види кои бюлетини са валидни, дали умишлено не са девалидизирани бюлетини и така нататък. И втория важен момент, това е гражданския контрол върху изборите. Партия „Атака“ предлага в най-невралгичното звено, държавната фирма „Информационно обслужване“, да има един граждански контрол, съставен, нали, от представители на политическите партии, на граждански сдружения, неправителствени организации и т.н. Тъй като, забележете, пак да кажем, фирма „Информационно обслужване“ ЕАД е държавна фирма и всички управляващи до сега, едно от първите им неща е да подменят борда на директорите, слагайки свои хора. Което означава, че човек трябва да има някаква така, да му светва някаква лампичка, че там нещо се случва. Може би. Не, може би, ами със сигурност се случва именно за техническите решения на проблема. Ето, вие споменахте за бюлетините, всяка бюлетина да минава през скенер. Ако това нещо беше осъществено сега на референдума, който се проведе, може би нямаше да липсват 10 000 бюлетини.
Нещо, което стана много странно. Ами, те са ставали много странни неща и не само на този референдум, и преди. Трябва да ви кажа, че като член на РИК, обикаляйки за София област, обикаляйки самата област, в една от общините, общинската администрация разказа, и то е известно и на медиите, как на миналите общински и президентски избори 2001 година са били вкарвани в секциите химикалки с симпатично мастило. Да. И изведнъж се оказват десетки, може би и стотици бюлетини празни. Тъй като хората, пишейки с това мастило, решават, че са си зачертали каквото и щото, пускат го в урната, после мастилото изчезва и бюлетините остават празни. Именно затова е хубаво да има ето такива технически средства за контрол, които при този случай, както говориме с симпатично мастило, имаше и на други места в България подобни случаи, просто тези нарушения ще се видят веднага при сравняване с база данни от сканираните бюлетини. А не да се цели да се бойкотират самите избори, самия изборен ден. Господин Пунчев, говорихме за двата най-заболели проблеми. Към края на вашето гостуване, нека спомнем за действията на политическа партия „Атака“ за този ден. Организирате протест пред посолството на организираме протест пред посолството на Великобритания. Уважаеми зрители, граждани на София и около София, симпатизанти на партия „Атака“ и българи и родолюбци. Заповядайте от 13 часа пред посолството на Великобритания в столицата. То се намира на улица Московска, номер 9, зад двореца. Там ще изразиме своя протест не на английския расизъм. Знаете, скорошните изказвания на правителството на Великобритания за недопускане през 2014, когато падат ограниченията за работа в рамките на Евросъюза, на български и на румънски работници на острова. За съжаление, антибългарската политика не само от страна на нашите управляващи, но от страна на великобританците. Една антибългарска дискриминационна политика срещу българските граждани. Ами за жалост, българските правителства през тези 22 години така са поставили България и са изградили такъв имидж и продължава да го правят с логинското си поведение, кланяйки се на всички посоки на света. Така че ответните реакции от другите държави ги наблюдаваме какви са. Да. Просто управление, което не уважава страната си и не уважава народа си, очаквам и подобни реакции отвънка също. И те са на лице. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Пунчев, за вашето гостуване. Благодаря и аз. Уважаеми зрители, отново припомням, днес от 1 часа на Московска номер 9, град София, пред посолството на Великобритания ще се проведе протеста на политическа партия „Атака“ под наслов „Не на английския расизъм“. Протеста може да го наблюдавате и по телевизия Алфа. И части и коментари след него в вечерния блок на телевизия Алфа „Държавата днес“. Това беше всичко за днешното издание на Добро утро, българи. Вие ни пишете на sutrinet.alphatv.bg, както и на страницата ни във Facebook Добро утро, българи. От мен и от целият ни екип ви пожелавам приятен и спокоен ден.